Здравейте от мен. Днешният ден е малко по-различен от всички обичайни срещи, които са провеждани тук. Днес, когато сме пред прага на поредният избор, който трябва да направите за общински съветници на община Кюстендил, ние сме пред вас, за да кажем какво бихме направили за вас. И това са хората общински съветници, които трябва да бъдат избрани, които ще бъдат избрани, които ще защитават интересите на всички жители на община Кюстендил. Но когато сме пред вас, ние трябва да покажем и какъв е моделът и как трябва държавата да подкрепя знаещите и можещите. Затова днес са тук и Лили и Лало, за да може да видите хора, които са се доказали чисто професионално, които са израснали в съответните ромски махали в страната и са показали, че по нищо не са по-различни от всички останали, които са в държавното управление или в администрацията. Скъпи приятели, обръщам се предимно към родителите, към бабите и към дядовците. Ние сме хората, които като родители трябва да подкрепяме децата си и да ги насърчаваме да ходят на училище. Защото когато те са образовани, когато те се научат на трудовите навици, те ще бъдат част от активното гражданско общество, което ще гради България и ще гради и вашето населено място. Скъпи приятели, това, което трябва да знаете и това, което се стараем да правим, и аз не говоря само като министър, ами говоря и като председател на комисията, която се занимава по етническите въпроси, трябва да ви кажа, че за първи път през последните 20 години беше изработена национална стратегия за интеграция на ромите, която беше приета от българския парламент. Тази национална стратегия може би всички я възприемате като поредният стратегически документ, който се приема от едно правителство. Но по инициатива на ромските организации тази стратегия мина на обсъждане и в българския парламент. Защото по тази национална стратегия трябва да има политически консенсус и съгласие и да не е зависима от това кой управлява страната. Защото това, което каза Лили за метлата, аз смятам, че това е погрешна стъпка, която се е правила до сега в управлението на страната. Защото държавата реално не е могла да ползва капацитета на знаещите и можещите, а е гледала наши и ваши. А всички ние сме равнопоставени и всички трябва да бъдат оценявани от техните качества и това, което могат. Трябва да ви кажа, че когато бях помощник на сегашния премиера Борисов, тогава беше главен секретар, имаше един инцидент, който беше възникнал и трябваше да отидем в един ромски квартал. Тогава отидохме, разговаряхме, но премиера вика, трябва да вземем с нас и един ром, който е служител на Министерството. И тогава взехме диригента на духови оркестър на Министерството на вътрешните работи, който е ром. Прекрасен човек. С една униформа отидохме там, разговаряхме с тях и те казаха нещо на цигански. И в един момент премиера му вика, кажи, какво казаха? И той вика, аз не знам цигански. Моя баща, каза, е доктор, а майка ми била учителка и просто сме живяли в един квартал в Стара Загора, който всъщност е извън ромската махала и просто не съм живял и не съм бил в такива условия, за да науча този език. Това, което ми направи най-хубавото впечатление днес, когато съм тук, че първото, което направих, е да се здрависам с вас и първото, което направиха символичните домакини, да ме поканят в читалището. Читалището е мястото, където всички деца, техните родители, техните баби и дядовци могат да учат и да научат много неща. Скъпи приятели, всяко едно решение, което ще се взима за това да бъдете подпомагани, ще бъде съгласувано и с вас. Защото чух за решения, които биха могли да бъдат взети, без да бъде чут вашия глас. Вие сте хората, които трябва да участвате активно в решаването на вашите проблеми. Няма как да решаваме проблемите без
вашата активна роля, която трябва да имате в тази махала. Затова, скъпи приятели, всички тези спекулации, които сте ги чували в последните няколко месеца, мога да ви уверя, че ще дойда пак, за да разговаряме, да дискутираме и да правим политики, които да бъдат в интерес на всички вас и да бъдат за реалните проблеми, които трябва да бъдат решени от всички нас. Проблемите не могат да бъдат решени само от държава. Проблемите могат да бъдат решени на първо място с вашето активно участие. И затова, скъпи приятели, аз се надявам, че това няма да е първа, нито последна среща с мен, нито пък с колегите, които ще бъдат избрани като общински съветници. Но днес съм тук, за да изкажа моето уважение към всички вас и да ви призова за нещо, което е изключително важно. Има избор, който трябва да бъде направен на 13. Вие сте хората, които трябва да се възползвате от конституционното си право да упражните правото си на глас. Не дейте да гласувате от диктовка. Не дейте да гласувате от едни 20 или 30 или 40 лева. Това не решава вашите проблеми, а това всъщност задълбочава вашите проблеми. Защото, скъпи приятели, тези пари, за да ви ги даде някой, той само се възползва денят на избор от вашия глас. И оттам нататък неговият ангажимент към вас вече е изпълнен. Затова, скъпи приятели, нека да гласувате по съвест. Всички вие сте имали възможност да прецените кой какво е направил през тези години. Гласувайте за тези, които действително ще могат да бъдат с вас в трудните моменти и ще бъдат с вас, когато ви имате необходимост. Защото тези 20 лева, пак повтарям, са само и единствено, за да могат да вземат вашия глас. Но тези гласове, които ще бъдат купени, те ще допринесат за много повече пари, които да бъдат отклонени или да бъдат похарчени за всичко друго, но не и за вас. И не за облагородяването и търсенето на това, което е важно за вас. Скъпи приятели, аз няма да отнемам повече от времето, но се обръщам към вас. Гласувайте с номер 11 на 13, защото вярвам, че това са общинските съветници, които ще бъдат винаги с вас. Бъдете живи и здрави и все пак има един хубав светъл празник, който предстои Гергьовден. Надявам се, че много от вас ще го празнуват, защото съм убеден, че тук има много георгиевци, които всъщност трябва и да почерпват на този хубав празник. Свети Георги Победоносец. Бъдете живи и здрави и се радвам, че днес съм тук и се надявам, че ще има повече. Дами и господа, нашата среща е към края си, но празника не е към края си. Днес вице-премиера на Република България, Лили, господин Каменов, получават цветя от вашите деца в знак на благодарност за това, че днес сме отново заедно. Надявам се, че това няма да е последната ни среща, а от тук натам музика!